Здравейте, здравейте! Не, бъскам са. Никой са хора, аз съм Митко Фатала. И, както обещах, в клипа въпроси и отговори, ще правя фотошоп туториали. И да. Извинявам се. И да, да започваме. Първо, ще ви трябва фотошоп. На тази цел. Така, потом съм тук. Прекъсна клипа, за да ги направя нещата. Така, кодака, влизате в Замунда, отивате на Туленцето, тук където е, трябва да имате все пак аккаунт дейт и пишете Photoshop CS6 и теглите първия линк. Аз съм го изтеглял, ще ви се отвори с смисъл с каквото се тегли Торент, аз съм си Торент. И като го отворите, тук ще ви излезе едно първото меню, само да ви го покажа момент. Ето тук ще бъде. Ето така ще ви излезе и цъкате ето тук. И Photoshop автоматично ми се отваря. И като ви се отвори Photoshop, ще изглежда нещо порядъка на секунда само. Така, след като ви се отвори, ще изглежда е така, както виждате. Нормален. Опа. И да. Сега ще ви кажа как да направите банер. Или каквото искате. Значи, файл, new, това ме изчакам, да наречем аватар, нали? Така, имам си аватар, който ми е за банер, това му да, яко. Добре, ето, само секунда, да го направя на очи, сумката, на лицето. Правите го, да речем, 250, защото е аватар. Така. То ще го кръстя. Говньо. Така. Говньо. Просто като го отидете, fit to screen. Това ще казвам. Ето, fit to screen. Това е за зум. Това е по-удобно. И просто го правите. Трябва ми графичен пакет. Аз имам де, ето ми ги. Както виждате. Да речем, кой ще отворим. Аре. Това е. Да речем просто. Това са графични пакети, могат да намерят от интернет и от YouTube. Също и този YouTube темплейт. Това е темплейт за банерите. Ето тук където е. Опа, само. Ето тук където е. Това е за. За смисъл как се вижда банера. Така. Само ще отвори графичния пакет и секунда се връщам. Така. След като ви се отвори, ще изглежда така. Това е направо GPX пака, пише. Да. После, купрайте. Вземате тук. Първо, смисъл. Следите тук къде. Кръщавате го. Който трябва име, беге. И така, после какво правите? Цъкнете тук, бръщу. Махнете всичко. Избирате, трябва да сте сигурни, че сте избрали. Ето тук. Така. Опа, извинявам се. Не виж това, а това. Първото трябва да си го съгласили. Вижте как го рисува, е така. Ето. Така. Това е за background цвят, няма значение какъв е. Ето. Така. Просто какво правите? Пишете с текст. Цъкате. Къде беше? Ето го. Текст. Ето това беше ви излезе. И така. Само ви кажа, това 3D, да го направите 3D текста. Ако нямате си няма 4D, това да го ползвате и не. Идва просто обикновен текст. Опа, не. Ще го направим, какъв цвят. Айде. Я знам, айчо. Ще намалим това. Ето, така. И пишем. Гов. Да, умно. Говньо. Така. Извинял се. Е така. Говно, умно, написано, да. После ако искате да си го едитните, може да скинете 3D или просто е така.
Если бутон, бля, не ком шанс. Вызрит някой ден. Съхте, например, това. Вижте, вече остане като по-светлено. После като контур и става още по-яко. После текстър. Текстър може да не го такова, защото излиза грозно от него. Строк, ако искате, ето, виждате как се получава. Аз избирам моите по принцип. Това е Ignal Glow, Ignal Shadow. Сали това е да... Я знам, като по-вляскаво. Ще го изберем. Color Warplay. Е, това вече за цветовете, някакви цветове тук имам. Но ви може да се ги поменяте. Речем, аз ще го оставям червено. Outer Glow, Drop Shadow. Е, така може. Да. Окей, сега си. По сега. Затова ще ви трябва ефекти, защото това е просто празен такова. Празен аватар. А, и да се чуете как го направих това. Е така. И после го върнах. Ctrl плюс Z. А за това, Ctrl плюс R, той да си правят някакви такива като графички. Как го показах на YouTube channel арта. Ето ви. А, така. И после ви трябват ефекти. Да речем, на мен ми трябват вериги. Това е зависи от тук. Трябва да ги знаете. Може да вземете и текстър, след виждате. Да речем. Ето вас текстър, да. Смог там. Абе. Ако си стегнете гъфъкса пак, то се приведете и че няма да го може да го намерите. Но мен трябва да речем някакъв ефект. Трябва ми... Трябва ми, например, ей тази верига. Така. Отиваме на говню. Смаляваме. На момент, че е много голямо, бе. Така, така, така. Така. Да, умно. Да го смаляйте малко. Вижте, все пак веригата е дълга, защото... Така, така. И наречем, прати... Опа, прати го е така. Така. Така, после дубликейт вайер. Гледайте добре. Така. Дубликирах е. Контрол плюс Т. Цъкам. Rotate. И просто може да обърнете и така. Така. Окей. И после тези неща отиват за гълмио. Това съм от хора. Така. И да, ще се получи и това. А за да го разкарате, ето ефект. Може да ги бутнете и така. Или ако не ще да ги бутнете и така. Взевате, отидете тук, гумичка. Ерсър тул. И тук ще те търкате. Опс. Не беше това. А не това бе. Да. И почвате да го търкате. Маркирате на самото, което искате. И ето, виждате. Вече е изтъркано. И на тук по същия начин. Да, виждате. Вече е изтъркано. После ще ви трябват някакви други ефекти, да речем, на мен ми трябва е такъв ефект. Да речем, някакъв ефект, какъв ефект. Опа, това са такива particles. Layer, sparks, е това са textures. Smoke and white. Така. Първо ще ми трябва е този облак. Опа, сори. Така, е този облак. Ще го разширя малко. Така. Ще го разширя така. И вижте как се получава. Ако искате е така, много тъпо ще стане. Е така. Е така за двигите и да. После ще ми трябват някакви други ефекти, други, опа.
Calma. Така. После взимате този ефект и го правите, например, е така, тук скролвате, да се получи нещо като рендър. Така. Към. Така. После взимате този ефект, например, и го правите, правите го. Опа. Тришка. Така. Може да махте този ефект. Ето, е така, например, се получава добре. Делит. После е така. И нещо такова може да се получи, виждате, е така, и може да го врати. Колко лесно, тук е, добре. И да, нещо като аватар. Просто отидете на Five, на файл, извиня се, просто горе много бързо, Save As. Така. И го правите в какъвто искате формат, и тук са форматите, има различни. Така, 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 виждате си ги. И да. Може да ги сейвате в различен формат. И да запиши така. И си имате аватар. После, забавяне. За да не правим нов текст, подбичам банера. Ето така, говно. Говно, говно. Ето така, сега ще го разширя. Малко. Да се получи, после махте това. Така. И пак по същия начин действате, вземате ефект, обичате, чакайте да се отвори. Така правите, разстилате го. Е така да се получи яко. И пак, знаете ли какво? Вместо такъв ефект, мой директор вземете, направим някаква картинка. Речеме това. Ей, с тонус ще се прави лики и слетелица. Така. И го правят така. Така. И това е някакво такова ще имам. И въдразни, нали? Вземате Magic Eraser Tool, извинявам се. Окей, цъкате. И виждате, вече се премахна това. Има и друг начин, за и тук може да се го направите като рендър, но той е за мен толкова бърз. И после какво правите? Правите така. Ако искате да ги изтъркате, няма проблем. Ама ако искате да сложите отстрани, дубликейт, то ги слагате тук. Така. И сега да речем ви трябва и то на средния. Отидете на лупата. Зум. Измай мати. Отпроши направя така. Зумвате, нали? Отидете на гумата пак. И почвате да търкате. Е така, така, така. Търкате. Извинявам се, че е просто голям вторият въпрос. Не знам. Просто трябва да обясня нещата, защото. Например, ви трябва само тия два ножа, нали? Така. Търкате. А тук да речем, ви трябва. Ето с мал, ето средния, ето. Ето по-малкия и. Или пък няма значение. Аз не ми трябва тия и ще изтъркаме и това, така. Ето ще изтъркам. Махам тоя, така. Махам още.
И това ли ми трябва, и остатите два ножа. Да ги стъркам. Я не знам, че просто някой. Обясням бавно, мога да го спи на легичко. И да добавя някаква баграна музика и да. Така. После взимате лупата, фито скрин, така. И си имате ножовите, така ще ги сложа аз. Контрол пръста. Пак. Ще го използваме така. Ще го направим е така. После други ножи, сега ще ги оправим така. И после правите пак така. Като да речем, има хубави ефекти. Това не е много як дефект, пак, но когато се направи, избрах първия, който ми падне. Ето ефект е як. Да речем, вземате него. Слагате го така. После другия така. Контрол пръста. Плюс 180. За да се обърне. Правете го така. Кутвалът разни. Например, да речем бай, в смисъл, ако правите на някой това, кажете го е. Ако правите на някой смисъл по поръчка като мене, е така. Опа, сори. Малите. Е така. Аре, да, ще пише така. Е така. Бай, от който трябва. Моя го сложите и тук, не знам къде си искате, къде ви падне, аз го сложа и тук, нали? После отивам ето тук, както казах, опа, и така, сега вземам гумичката, айде, къде си, лайна, гобно, така, почвам ти да търпете. Може се увеличите малко, да ви е по-лесно. Ето така. И почвате да търкате. Така, и го стърках. Ето и го стърках. Ctrl D. После така. Така. После пак гумичката. Така. И така. Добре. И не го правите така. И да. Искате още ефект да задобавите. Къде отивате? Да, къде бях? Къде? Например. Чакай, тук има мои ефекти. Така. Например, ви трябва и това. Маркерите. Ставате. Ставе като баграунд. Остави. Така. Е така. Искате още един. Дикейт. Трябва още такива и още дубликет. Сори. Така. После ви трябва тези веригите пак. Само че ако искате. Ай те да речем. Тези вериги. Обръщате си ги. Така. И ги поставяте. Да, както бях. И нали си ги поставяте, да речем маска, но ги направя така, кръстосани. Мога, това ме дразни. Така. Е така кръстосан като фикс. После дубликейт. Ако не ми се поставят пак. Извинявам се на гражния шибан звук, да го ме фаба. Но ми се разби по хладното педеран, дето го направите от чудо. То ще имам лайнян звук. И да, после така пак, същата процедура и търкате,
A, Ctrl D, пак маркирате, пак атакувате. Така, Ctrl D. И после искате финален ефект. Наричаем. Ейде с камъни. Защото се изглеждат просто. Батя! Затвори. Опа. Бръка. Дубликейт. Така. Пак ще ги копна. Дубликейт. Контролта. 180. Така. Дубликейт. Правите нещо, правите и така. Ако искате там още ефекти, още ефекти, още ефекти, бла-бла-бла-бла. Да, поляха. Опа, и да, и да, и да, така. И още милиарди, хиляди ефекти, и да. После отивате файл. Сейв аз. И пак по същия начин. И да, хора, това ще бъде. Долу съм ви обяснил как се прави банер. Ще има още туториали, това е първи туториал. И да, хора. Айде, чао!